направили технически преглед на тялото си. Включвам се по повод това, че аз миналата седмица направих технически преглед на моето тяло, като отидох да си пусна кръвни изследвания, проверявайки основните показатели, основни витамини, микроелементи, дали има някакви липси, какво и как се случва, за да мога, ако има нещо, което липсва, да предприема мерки, да си го набавя, за да може тялото ми да е в оптимална кондиция и за да мога да го ползвам така, както аз пожелая, а именно за да действам в посоките, в които съм решил да го правя. Така че много е важно, както да се правим всяка година технически преглед на автомобилите, които шофираме, така и да си правим технически преглед на тялото, за да сме сигурни, че то би могло да работи оптимално, а ако това не е така, да предприемем нужните действия, да го върнем в оптималната форма, доколкото това е възможно, колкото ни позволява настоящата ситуация или пък във времето за напред. Така че обърнете внимание на физическото тяло, друго няма да ни дадат в този живот, така че поддържайте го здраво, радвайте му се, наслаждавайте му се и го използвайте в най-добрия случай да творите добрини и да радвате хората около вас. До нови срещи!